Цялостната рехабилитация ще продължи с Националния план за възстановяване и устойчивост. Над 800 милиона са отделени за рехабилитация на напоителната и отводнителната, съответно цялата хидромелиоративна инфраструктура в България. Като, пак казвам, от напоителни системи в годините, поне последните години, всяка година преди поливен сезон извършваме такава рехабилитация на нашите най-главни напоителни канали. За съжаление, с финансовите средства, с които разполага дружеството, знаете, то не беше в задоволително финансово състояние години назад, но към настоящия момент за трета поредна година сме с положителен финансов резултат и това ни дава така възможността и със свои средства на места да рехабилитираме и това го правим всяка година, трета поредна година, така че продължаваме. 4-3 мярката ще ни бъде от голяма полза, за да постигнем над 50% потенциална економия на вода, като същевременно с това ще имаме възможността да увеличим поливните площи и да отговориме съответно на двата основни принципа на Европейската рамкова директива на водите, които могат да ни позволят да отговорим на земеделските производители за намаляване на цената на услугата доставка на вода за напояване. Това е нашата огромна цел, по този начин да стимулираме земеделските стопани. Знаете колко е важна в тези климатични промени доставката на вода за напояване за поливното земеделие и въобще за земеделието. Все още няма оценени и класирани проекти по подмярка 4.3. Напоителни системи участва с 26 проектни предложения. Ето за какво са. Тъй като тръгнахме с рехабилитация на най-главната инфраструктура, занапред продължаваме с рехабилитацията, разбира се, и на второстепенната канална мрежа, и на останалата част от главните напоителни канали, съответно изравнители, водохващания и цялата хидромелиоративна инфраструктура, която е на напоителни системи и в плана за възстановяване и устойчивост. В момента разработваме и там допълнителните проектни предложения, които ще бъдат депозирани от нас. По данни от доклада на Световната банка от 2016 година са необходими около 1 милиард евро за възстановяване на хидромелиоративната система у нас.